вече. Аз съм Иван Иванов, пристигам от България. Вчера направих трансплантация на коса, която може би от около 2 години и малко повече обмислям, понеже забелязах, че започва да ми се образуват петна на главата, нали, където да опадва косата. И така предприех решение да потърся най-доброто място за мен, нали, с най-добрите услуги. И така отнем доста време наблюдения. Открих Hair of Istanbul в интернет, по-точно Instagram, следа от доста време тяхната работа. Наблюдавам резултати, също следя коментарите на предни пациенти и това най-вече ме наклони везните да предприема така наречената трансплантация, нали, да бъде при тях. Вчера направих моята трансплантация. Напълно съм доволен от екип, резултат. Мога да кажа, че напълно безболезнено. И общо взето това. Линията исках да бъде максимално естествена. Пробвахме няколко варианта на линия и се оказва, че тази, която направихме, на мен най-много ми допада и е към естествената. Бройката, знам грефтовите, 4700. За мен лично не беше важна бройката, беше важен резултат. Всички тези, които обмислят и все още примерно не могат да вземат решение за трансплантация, бих ги посъветвал и препоръчал Hair of Istanbul, понеже отличен опит. Знам резултатите, процедурата, отношение. Абсолютно всичко е на ниво.